Please do not make such a foolish mistake. Моля те, не прави тая голяма глупава грешка. Actually, if you were my daughter, Но всъщност, ако вие бяхте I would do it a little bit stronger. дете, щях да го кажа по по-твърд начин. I would take you and we'd move 1,000 kilometers away. Щях да ви взема, да ви заведаш в щат, който е на 1000 км далече от вас. Get you away from that guy. Само да не бъдете в никаква близост с него. Ladies, listen to this. Обаче, дами, чуйте If следното. your boyfriend is controlling in a way that I just talked about, Ако вашия приятел е такъв контролиращ, 90% of the time, ви говорих, 90% that man is going to be abusive when you marry him. този човек ще се превърне в насилник тогава, когато стане ваш мъж. Physically or verbally. Или вербално, или физически. You're going to end up being abused. В края на краищата ще That's why he бъдете tells you. жертва на насилие. Именно за това ви казвам. Do not ever marry a person that has those kind of issues Никога where не they try to се control you. женете за такъв човек, който има такива проблеми с гнева или прекалено много иска да контролира друг. Okay. So question number 1 was, are you willing to grow up? Въпрос. Склонни ли сте, готови ли сте да растете, да израствате? Here's question number 2. Ето втория въпрос. We're only going to do 2 tonight. Всъщност тази вечер, няма да се плашите, говорихме за 8, тази вечер само 2. I know you all want to go home if you're married and meet the needs of your spouse. Знам, че след всичко казано ще искате да бързате за вкъщи и да посрещнете нуждите на вашия мъж или жена. Okay, question number 2 is, are you compatible? Въпрос е дали сте съвместими. Now, in our country we have a saying. В нашата страна имаме следната поговорка. It's opposites attract. Противоположностите се привличат. И тук я имаме. Does that translate? Нали? Да. You say the same thing here? И ние тук казваме същото. Противоположностите се привличат. It is human nature to be naturally attracted to somebody that has the qualities that you don't have. В човешкото естество е да бъдеш привлечен към някой, който има такива качества, които на теб ти липсват. For instance, my wife is very lively and fun-loving. Например, моята жена е много весела, много обича забавленията, много жизнерадостна. She doesn't get upset when there's adversity. Не се разстройва, когато нещо лошо се She случи. doesn't worry about things. Не се притеснява за нещата. She doesn't look back at her past decisions and wonder, why did I do that? Не гледа назад към някакви решения, които е взела и да се чуди защо направих това, защо постъпих по този начин. I'm exactly the opposite. Обаче аз съм абсолютната противоположност. I don't like to have fun. И изобщо не ми харесва да ми е толкова забавно. That's not true. Всъщност не е баш така. My kids describe us as this. Моите деца ме описват последния начин. I'm a piece of toast. A piece of toast, the bread that you toasted. Yeah, bread. Аз съм като препечена филийка. Сега сигурно ще кажа какво е. My wife is the jelly. Аз съм препечена филийка, пък жена ми е сладкото, мармалада, с който се намазваш филийката. So, I am sure that part of the reason I was attracted to my wife was because of these character qualities I just told you about. И всъщност съм сигурен, че част от причините, поради които бях така привлечен към жена ми, бяха точно тези нейни качества, за които ви казах. I didn't realize it at the time, but I'm sure I was fascinated by this creature that loved to have fun and was never worried. Може би тогава не съм го осъзнавала напълно, но аз бях напълно привлечен към това същество, което обичаше да се забавлява всеки път, когато това е възможно. Now, whenever I'll get back to that in a minute. You'll see why I told you Пак this. ще се върна и ще видите защо ви разказвам всичко това. Whenever a young couple asks me for advice on should I marry this person, Всеки път, когато двама млади дойдат при мен и ме питат за съвет, трябва ли да се оженя за този човек? of course my first question is always, why do you want to marry them? Първото нещо, което ги питаме, защо искаш да се ожениш, за него или за нея? Now, if the young person is a Christian, И ако този млад човек, за който говоря, е християнин, they will almost always say, винаги отговор е следния. you probably all know, Може би знаете. because they are such a godly person. Защото този човек е толкова благочестив, толкова набожен. So I've come to realize that my question is a very difficult one. С времето съм видял, че въпросите, които задавам, са много трудни. And the reason it's difficult И причината, поради която са трудни, is because often a young person doesn't know why they're attracted to a person. е защото често един млад човек няма представа защо всъщност е привлечен към другия. I wish one time a person would say to me, Много би ми се искало един път един човек да дойде и да ми каже: we're attracted to each other and we just want to spend the rest of our life together. привлечени сме един от друг и просто искаме да прекараме живота си заедно. That's probably a lot more truthful.
Мисля, че това би било доста по-вярно от предишното за набожността. And I understand that answer because that's how I felt about the girl I married. И разбирам това, защото точно по този начин аз се чувствах спрямо тази девойка, за която по-късно се омъжих. But before you marry this creature that you're attracted to, преди да се ожените за това същество, за което към което така сте привлечени, it is totally critical to spend some time searching your heart. Много важно е, от съществена важност, да прекарате време и да изследвате собственото си сърце. And trying to figure out why am I attracted to this person? И да разберете защо всъщност сте привлечен към този човек. Why do I desire to marry them? Защо желая да се оженя, да се омъжа за него? And listen. И чуйте. Write it down. Хубаво е да си го напишете това. Even those of you that are married. Даже и тези от вас, които вече са жени. Take some time. Заделете време. Why do I love this person? И напишете защо обичам този човек. It'll help you to focus your thinking. Ще ви помогне да предадете фокус на вашето мислене. And you want to save this list. И хубаво е да го запазите този лист, списък. And you want to keep it for the rest of your life. Хубаво е да го запазите до края на живота си. And I'll explain why in a minute. И след малко ще кажа защо е важно. Now, once you've made your list, веднага, щом сте направили този списък, защо обичам този човек, why I desire to marry this защо person, искам да се оженя за този човек, then you should look at this list and ask yourself a question. трябва да го видите този списък и да си зададете следните въпроси. How is this person different from me? По какъв начин този човек се различава от мен? Try to figure it out and try to write down the answer. Разберете кой е отговора и се стремете да го запишете. Then ask yourself. И след това се запитайте. For the rest of my life, през останалата част от живота си, can I live with the differences? Мога ли да живея с тези различия? Or to put it another way, или нека го кажа по друг начин. Regardless of how physically attracted we are to each other, независимо от това колко физически сме привлечени един are we compatible? Ние дали сме съвместими? Подхождаме ли се? Compatible means that you're able to live together without a conflict. Да си съвместим означава да живееш с някой без да си в непрекъснат конфликт. Listen to this. И чуйте. Just because you feel that you're in love with somebody, само защото си мислите, че сте влюбен в някой, or you're physically attracted to или somebody, физически сте привлечен към някой друг, that does not mean that you're compatible with them. това не означава, че двамата си подхождате. Че And let me tell you one thing about physical attraction. И нека ви кажа нещо за това физическо привличане. You do not get to pick who you're attracted to. Няма как да решите сами към кой да бъдете привлечени. There are just some people out there that are going to really make your heart do flips. Има хора, които просто ще накарат сърцето ви да се разтопи. And you may not even know this person. Може даже да не познавате напълно този But you човек. just feel this strong attraction to them. Обаче чувствате една силна връзка спрямо него. And let me tell you something. И нека ви кажа нещо. There are many people out there that you could be very attracted to. Има страшно много хора, към които да сте силно привлечени. But they would be an absolute horrible choice to marry. Обаче, ако решите те да са вашия брачен, а партньор би било ужасен избор. Physical attraction does not equal compatibility. Физическото привличане не е равносилно на съвместимост. And listen to this. Often, the thing that first attracts us to somebody често това, което за първи път ни привлича спрямо друг човек, will become the thing that will drive us away from them in the future. е нещо, което в бъдещето ще ни отдалечи. There are going to be some differences between the two of you that you enjoy. Сигурно ще има различия между вас двамата, на които вие ще се радвате, ще се забавлявате даже да ги видите. There are going to be some that you're going to learn to live with. Ще има някои разлики, с които с времето ще се научите да живеете с тях. Then there are going to be differences that are almost impossible to overcome. Обаче ще има и такива разлики, които на пръв поглед ще бъдат невъзможни да бъдат преодолени. Now, if you're not aware of the differences before you marry a И person, ако не сте наясно с тези разлики преди да встъпите в брак с този човек, and you have a lot of opposite characteristics, и имате много свойства, характеристики, които са абсолютно противоположни, and you will have a lot of opposites, а всъщност е сигурно, че ще имате много противоположни неща. eventually these opposite natures are going to cause a lot of conflict. В края на краищата тези противоположни човешки характери ще причинят големи конфликти. So you should try to preempt that situation.
Така че ще трябва да предугарите, да предознаете тази ситуация. You do that by observing each other. И как правите това? Като гледате другия човек, And asking questions и before you get задавате married. въпроси преди да встъпите в брак. And listen, if you're single, И ако не сте семейен, that's why I believe it is totally foolish ето защо казвам, че е напълно глупаво to marry someone да се ожениш за някой, before you know each other for 1 to 2 years at least. преди да си опознал другия човек поне 1-2 години. To marry any quicker than that Ако се ожените по-бързо от is този not, период, you will not have the opportunity to see what a person is really like. мисля, че няма да имате възможност да видите що за човек е този. So it's better to know somebody for at least 1 to 2 years before you rush into a marriage. По-добре е да познавате дадения човек поне 1-2 години преди да се впуснете в брак. And that's not 1 to 2 years before you marry. И не говоря 1-2 години преди да се ожените. That's 1 to 2 years before you will ever even think about marrying that person. Това е 1-2 години преди вие даже да се замислите да се ожените с този човек. Да се замислите, че той би бил подходящ брачен партньор. And during that time of observing this person, И през това време на наблюдение на този човек, you want to observe them. вие искате да ги видите, как реагират, какво правят, как живеят. And make a decision in your heart. What kind of things am I willing to live with for the next 50 or 60 years? И вземете решение в сърцето си с какви неща бих могъл да живея през следващите 15-20 години от нейния характер. And what differences are there between the two of us that are going to drive a wedge between the marriage? Има ли разлики между нас, които ще сложат клин в нашия брак и ще се окажат пагубни? And you want to work through these issues before you ever even agree to marry. Хубаво е да решите тези проблеми преди да вземете решение да се жените. Realize that once you get married, Да осъзнаете, че веднага, щом като се ожените, щом като сте се оженили, you must be willing to live with the differences. трябва да сте склонни да живеете с разликите. You must be willing to love your spouse. Трябва да сте склонен да обичате своя брачен партньор. And you must be willing to accept them for who they are. И трябва да сте готови да ги приемате такива, каквито са. When you're dating, you don't have to live with that. Тогава, когато ходите по срещи, не сте длъжни да приемате всичко. You could decide what's going to be unacceptable. Може да решите кое би било неприемливо за вас. So, if you're in a dating И relationship, така, ако сте в такова взаимоотношение, че ходите по срещи, do not overlook the major differences that are between you. не пренебрегвайте основните различия, които имате. Because if you ignore them now, Защото ако ги пренебрегвате eventually they're сега, going to surface. в края на краищата те рано или късно ще изплуват на повърхността. And they're going to create some very difficult И conflicts. ще причинят много сериозни конфликти. Now, here's what happens. Ето какво се случва. The two of you will have a difference in opinion. Двамата ще имате разлики, не сходства в мнението. Or about certain issues. За дадени неща. Or you'll have a difference in preferences about how you should handle certain И ще situations. имате различни предпочитания за това как трябва да подходите към една или друга ситуация. Or you'll have habits. И ще имате навици, всеки със своите навици. And when you have those differences, И когато имате тези различия, these things will cause disagreements. тези неща ще причинят несъгласия. They'll cause conflict. И ще породят конфликт. And sometimes these conflicts irritate people so much И понякога тези конфликти дразнят хората до такава степен, that they get frustrated with each other and they stop talking. че те се ядосват един на друг, спират да си говорят. And then they disconnect emotionally. И по този начин те емоционално напълно се разделят. And the longer they avoid communicating И колкото по-дълго те не желаят да комуникират and they stay disconnected, и останат в това положение на несвързаност, the colder they will become to each other. толкова по-студени, по-хладни ще станат един към друг. And then there becomes a point where they just don't care anymore. И ще стигнат до една точка, където просто не ги е грижа, изобщо нищо не може да ги развълнува повече и точно в този момент, когато води да се разделя понякога физически, but a lot of times emotionally.
Много пъти обаче говорим за емоционален разрез. So it's much easier to work through the differences before you get married. Така че много по-лесно е да ги решите как ще се справите с тези различия преди да се ожените. But I'll also say that it's impossible. It is impossible to work out all differences. Също трябва да ви кажа честно е, че е невъзможно да се намери решение за всички разлики. You won't even notice a lot of things till after the wedding. Даже няма да забележите някои неща. Някои работи ще ги забележите чак след сватбата. And since conflicts in a marriage are inevitable, И тъй като конфликтите в един брак са неизбежни, I want to give you some advice on what to do when they happen. искам да ви дам съвет какво да правите, когато те се случат така или иначе. And I hope you'll never forget what I'm going to tell you now. Надявам се никога да не забравите това, което сега ще ви кажа. Because it is a key to solve the conflicts that I've been talking about. Защото това е ключово за решаване на тези проблеми, конфликтни ситуации, за които говорим. Here's the key. Ето кой е ключа. The key is to try to understand the person that you're married to. Ключа е да се опиташ да разбереш човека, за който си женен. Try to understand the person you're married to. Опиташ да разбереш човека, за който си женен. Learn to look at the way he or she looks at things. Да се научиш да гледаш по начина, по който той гледа, по който тя гледа на нещата. And have this understanding attitude Да имате такъв дух в себе си, дух на разбиране на другия. toward every issue in your marriage that causes conflicts. Спрямо всеки проблем във вашия брак, който би могъл да предизвика конфликт. Now, most of you, or some of you may be sitting there and you're maybe saying, that sounds too simplistic. Може би някой от вас сега стоите и си казвате, това звучи много елементарно, много простичко. But I'm going to give you two examples from my marriage. Но сега ще ви дам два примера от моя личен брак. And you'll see how this could work for you. И ще видите как това може би ще е полезно за вас. Now, I told you in great detail how my wife is fun-loving. Казах ви, че моята жена е много жизнерадостна, много весела. And doesn't worry about И things. не се притеснява за разни Nothing неща. bothers her. Нищо не може да я разстрои в голяма степен. That sounds real good, doesn't it? Това звучи много хубаво, нали? And it is. И наистина е хубаво. Because it makes her easy to live with. Защото по този начин много лесно се живее с такъв And човек. she's a joy to come home to at night. И наистина много е радостно за мен да се върна точно при нея като жена вкъщи всяка вечер. Never in a bad mood. Жена, която никога не е в лошо настроение. Ever. Никога. I take care of that. Разбира се, трябва аз да се погрижа тя да не е в лошо настроение. I'm working on that. Работя върху това как да But here's what goes along with it. Но ето какво върви заедно с хубавата страна. Nothing is of great importance to my wife either. Нищо не е за жена ми от такова голямо значение. Нищо не е в положение да я заинтригува и притесни. Now, that's not a slam on her character. Разбира се, като казвам това, не означава, че е нещо лошо в характера. Let me explain. Нека да обясня. We own a business together. Ние двамата имаме бизнес. Of course, I work at the business full time. Разбира се, аз работя на пълен. And my wife works at it a couple hours each day. А пък жена ми работи по няколко часа всеки ден, но пак към бизнеса. And in addition to that, she has had all the responsibilities of being a mom, raising our two children. В допълнение към всичко това, тя имаше своите задължения за това да е добра майка, да отгледа нашите две деца. And also in being a wife. И разбира се, да бъде съпруга добра. Somebody has to take care of me. Разбира се, някой трябва да се грижи и за мен. Нали така? Now, in the early years, Обаче в ранните години I would ask her to do some things in the business я молих да върши нещо за бизнеса. that I felt were very important. Нещо, което за мен беше много важно. And I felt that they needed to be done immediately. И аз мислех, че даденото нещо трябва да се направи моментално, веднагически. And occasionally, И от време на време, Elaine, that's my wife, Илейн, така се казва моята she would not get to them very quickly. изобщо не се залавя да върши това, което съм ми казала. Sometimes it would take her quite a while. Понякога доста време и отнема да свърши това, което аз съм я помолил да направя. Now that would make me very upset. Обаче това ме разстройва мене. And we would have a lot of fights. И ние доста се спречкваме по I'm тези justified, теми. right? Аз съм прав, нали? Ме оправдава. She didn't respect me. Защото тя не ме уважава. Boss. Аз съм шефа, как I така? asked her. Аз я помолих. She didn't do it. Тя не го направи. But now I understand her.
Обаче сега вече я разбирам по-добре. To her, За нея, since nothing is critically important, понеже нищо не е от критично важно значение. she doesn't look at anything as it's critical to be done right now. Тя не гледа на нещо, на което и да е нещо, че е нещо, за което човек трябва да се залови веднага и да го направи на секундата. That's just not the way she's made. Това е просто не е начинът, по който тя работи, не е начинът, по който тя е направена, не е нейният мироглед. I knew that when I married her. И аз знаех това, когато се ожених за нея. And that was one of the things I liked about her. И даже беше едно от нещата, които много ми хареса в нея. Nothing is a big deal. За нея нищо не беше чак такъв голям проблем. But nothing is a big deal to her. Обаче да, просто за нея нищо не може да я разконцентрира. It's not that she's lazy or doesn't respect me. Това не означава, че е мързелива, ленива и че не ме уважава. She's just being the girl I was attracted to. Всъщност тя е точно този човек, към който аз бях много привлечен. And I didn't marry her to be a business partner. И всъщност аз не се ожених за нея, за да бъде идеалният ми бизнес партньор. I married her because I wanted to take care of her and spend the rest of my life. Аз се ожених, защото исках да се грижа за нея и да прекарам остатъка от живота си точно с нея. So rather than getting angry at her for this, така че вместо да й се ядосвам за това, because I am not going to change it, защото трябва да съм наясен, че няма да я променя. I need to understand the things about her personality. Трябва да осъзная по-добре какъв е нейният характер. And we've never died because of she didn't do things right away. Естествено, трябва да признаем, че не сме загинали, защото тя веднага не е свършила това или онова, което аз съм смятала за хиперважно. Things always got done. Всъщност, в края на краищата, нещата са се свършвали, бизнесът си е добре. I am stressed. Просто аз съм стресиран и всяко нещо за мен, че трябва да се направи сега, на секундата веднага. Обаче разбирам, че тя не е проектирана по този начин. Трябва ли да й се ядосвам? Трябва да извадя този списък, дето аз ви казах, че трябва да си го направите и да го пазите. Nothing is a big deal. И ще видите, че съм написал. Нищо за нея не е проблем. Нищо не е твърде фатално. Никога не е под стрес. Това ми е харесало в нея. Това е просто жената, за която аз съм решил да се оженя. И в допълнение, трябваше аз да осъзная, че тя е имала задължението да се грижи за тези деца, хлапета през целия ден. Да прави храна за обед, закуска, вечеря, да мие чини. Така че, ако аз и се ядосам, би било много глупаво от моя страна. Така че трябва да я разбирам. И трябва да разбирам, че тя има своите времеви граници, ограничения. Ето сега още друг пример. Когато бяхме по-млади, когато бяхме в гимназията и после в университета, аз бях спортист и участвах в много спортни мероприятия, много спортове практикувах. My wife was not an athlete. Обаче жена ми не беше такава спортна натура. But a couple years after we were married, но след няколко години след нашата сватба, we started to enjoy hiking. Започнахме много да ни е приятно да ходим на излети, такива, като на пешеходен туризъм в планината, да кажем. And we planned this one dream trip. И планирахме това мечтано, любимо пътуване. And we flew about 2,000 miles. И прелетяхме около 2000 мили to a certain area in my country that has a lot of high mountains. До една област, един район в моята страна, който има много високи планини and beautiful lakes. И прекрасни езера. At very high altitudes. И разбира се, говорихме за много голяма надморска височина. So we hiked about 5 days. И така че правихме такива преходи около 5 дена в планината, планински. And on one of the most beautiful hikes, we had a terrible argument. И при едно от тези най-красиви походи ние се скарахме жестоко. Now, to get to this place where we would start our hike, за да стигнем до това място, където трябваше да започнем нашия трек, така да се каже, сега съвременно се казва трекове. You had to cross this big lake.
Трябваше да се прекоси едно голямо езеро. And there was a boat that would take you. И има лодка, естествено, която ви завежда на другия бряг. And there was always many other people on that boat. И обикновено на тая лодка, а не сте сам, естествено, има доста други хора. It was a popular hike. Защото това е бил много известен маршрут, страшно много хора са го харесвали и са ходили по него. And one of the things I wanted to do was to see wildlife. И едно от нещата, които аз мечтаях да направя, е да видя дивата природа, диви растения и диви животни. Bears, мечки, deer. Може би сърни, елени. And I'm looking at all these people on the boat. И аз гледам всички тези хора в лодката. And we're all going to be doing the same hike. И всички хора ще правим същия този трек, същия маршрут, ще го минаваме. And I'm thinking, и аз се мисля, if we're behind all these people, we're not going to see nothing. Ако сме зад тези хора, нищо няма да видим. So we landed on the shore. Така че стигнахме до брега. And I took off up that mountain like a rocket. И аз започнах да се движа по тая планинска пътека като стрела, като ракета. I was first. Аз бях първи. I wanted to be ahead of everybody else so I could see things. Да съм преди всеки друг, така че да мога да видя всичко. After a while I turn around. След малко се обръщам. And Elaine is slowly walking. И виждам, че жена ми бавно се влачи. Way behind everybody else. Много далече, защото зад всички, последна. She was last. Тя беше последна. I hate being last. Аз мразя да съм последен. So we had a major argument. И много се скарахме тогава. It ruined the total day. Просто ни унищожи, провали ни целия ден. If I had been an understanding husband, обаче, ако аз бях един мъж, който я разбира, I would have realized, щях да осъзная, I married a girl that's not an athlete. Че съм се оженил за жена, която не е спортна натура. Plus, typically a man is a little stronger than a woman. Освен това, обикновено един мъж е физически по-силен от една жена.